хора във втора част. Благодаря ви за лайковете. Пак играем същата игра. Да. Нали е втора част на тази игра, де? Защо имам четка? Да си ме забиш. Ти какво имаш? Ти си стана тупал с тази четка. Аз си имам на то. Не, кой го е заел? Аз си на това. Ропето. Би Саймон. Сега някой ще бъде Саймон. Би Саймон е... Аз съм Саймон ли? Сама си ли ти? Аз. Някаква гозница. Да, защо толкова много спам, бе? Така може да е. Само точка. Дай за начинай. Какво? Това гумно, какво прави тук? Ей, гумно. Гумна. Гумина. О май гаш. Трябва да ги докосвам или не трябва да ги докосвам? Не трябва. А. Аз трябва да бегам, защото си... О, yes. What the hell? Аз загубих едната чотка и пак се спечели. А защо има някакво гумно за теб? Бей, гумина. Гумино. Той е лайно, което е израно едно гумно. Дроп. Което гумно е то. Този човек. Ама трябва да ударим хората или не? А, така ли? Ама аз взимах... И ти си гумина. Да. Имам 9 точки. Какво? Това гумно спечели. На мен ми изгледа повече като Clash Royale. Опа. Добре, аз съм някакъв. И ти си зле. Опа, ако ме. Паси ми зъбите. What? Хайде, имам ли някакъв нов предмет или това е само?
Да, сам четката. Поне свърших работата. Или майка ми, или баща ми. Бей сама. Моля! Cactus. Cactus, bad. Няма кактус. Какво? Вече нямаше много късно ще пусти. Сега тези ще правят лазери и ти трябва да прескачаш, за да получаваш точки. Умрях обаче. Бе... Ей, ти си гумно. Хора, ще видите